пътуват. Ние се возиме на влак Стрела най-бързия. Ето вижте. Проликаше в екрана да напише съчинение за пътуването си до Италия. За всеки град, който е видяла, да напише нещата, които са впечатлили. Да. Харесвате ли тук? Да. Виж какво са красиви картините. Aber finden sich gerne noch was gut. Само да не ги разсипаш. Що не извадите толкова много описания? Те за всеки има по едно.